Стабилна подкрепа в пленарната зала получи законопроекта за промени в Закона за защита от шума в околната среда, който беше прият от Народното събрание на първо четене. Текстовете бяха защитени в пленарната зала от вице-премиера Валери Симеонов. Излязаха доста нови данни за вредата на шума върху човешкият организъм. Буквално от последният месец има изследване на Световната здравна организация, което установява, че освен стрес, безпокойство, тревожност, психически увреждания, шума се оказва, че има и много сериозно влияние върху сърдечно-съдовата система, като предизвика хипертония, тежки болести на сърдечно-съдовата система, включително инфаркти и инсулти. Върли противници на текстовете бяха народните представители от ДПС, които защитават тезата, че курортите ни трябва да бъдат извадени от обхвата на законопроекта и за тях да важи специален ред. Да, съгласен сме с тези предложения, но специално за провеждане на мероприятия, които са в определено часово време и кмета, ако примерно определените заведения са на отдалечено място от живущите в определени квартали или населени места и дори в населени места като села, тогава да се преценява на място от местните власти. Стана ясно, че народните представители от ДПС всъщност се притесняват да не бъдат премахнат така наречения феномен, го казвам в кавички, цигански сватби, които трябват по 3-4 дни и така от олилията пропищяват цели малки градчета, села и големи квартали, включително в столицата, между другото. Законопроектът днес в зала беше подкрепен от впечатляващ брой народни представители, 127 от всички парламентарни групи. Вие даже казвате, защо даже в селата трябва да има такова ограничение? Защото в селата живее български граждани, който на другия ден също отива на работа. Много е просто обяснението. Ние сме длъжни да предложим една обща мярка и тази обща мярка най-добре може да се предложи с закона. С едни съвсем елементарни, между другото и в момента действащия закон прилага такава обща мярка. Той не разделя населените места. Тук в това отношение ние не правим никаква промяна. Имаме само един час, променяме сутринта от 7 до 8, който ако вие, пример, решите, може пак да го върнете до 7 часа, като тих час. Общественото мероприятие се разрешават от местната администрация, както и до сега. Няма никакви ограничения. Да си подадат предварително молба, да си получат разрешение, да си направят своето мероприятие. В никой случай никой не иска да попречи на това. Но нека местната администрация да си поеме отговорността. В никой случай тези шумни, масови такива, бих казал, агресивни действия по отношение на останалите, които не празнуват, не трябва да остават без контрол, както е към настоящия момент. По-строгият контрол върху шума не само няма да навреди на туризма, но и ще донесе позитиви за нашите туроператори, които в момента търпят десетки хиляди левове загуби заради оплакванията на чужди туристи, които са дошли да почиват у нас, но не са успели да направят това заради шумните дискотеки по морето.